Здрасти, хора! Обещавам, че вече съм по-позитивно настроена, понеже се наспах и имах малко почивка. В момента се намирам в едно мъничко градче в Германия, което не съм сигурна дали да го споменавам. Се наспах и хубаво е времето и съм настроена по-позитивно за нещата. Осъзнах, като редактирах предния влог, че малко помрънках в него, но наистина ме разберете, че беше стресиращо и наистина беше неприятно, че трябваше да се качвам по тези стоги, но всичко това са детайли. Важна е самата цел на моето пътуване, както обикновено. Заради това оставам позитивна и отивам малко да се поразходя. Знам този път къде да си хвърля бокука, защото на предното място не бяха ми казали къде са кофите. В този случай знам къде. Отивам да си изхвърля бокука и да се поразходя малко. Тук има едно много красиво паркче, което ще ви го покажа. И градчето се казва Торнау. Хайде ще го кажа. Ако го потърсите на картата, ще видите наистина колко е малко. И до момента имах 4 интервюта. Предстои ми още едно. Ще пренощувам в Дюселдорф. И след това ще ходя на другия ден в Есен на интервю. Нямам представа дали ще бъда в университетската клиника, защото там има такава. И след това интервю най-вероятно ще бъда вече свободна, освен ако не изникне още нещо, понеже имам още 2 свободни дни и още 2, в които единия ще пътувам към летището в Лайпциг, което е доста далече. Ако си отворите картата или познавате Германия, знаете това. И на другия ден вече летя сутринта за Варна обратно. И сега, без да удължавам повече това интро, да продължим с влога нататък. И ще правя влогове и занапред. Предполагам, че ще станат 3-4 влога. Може би ще отида на гости на една приятелка в Дортмунд. Така че ще видим. За сега такъв е плана. Предстои ми да пътувам във вторник много време, така че ще видим дали тогава ще има нещо интересно да влогвам, понеже ще имам един престой около 3 часа в Байройт. И той е интересен град, но не съм сигурна, че ще съм в настроение и не знам кое колко е близо, да не си изтърва пък влака, защото е много важно. И така. Това от мен за сега и продължаваме с следващите кадри от парка. Също така, ако някой може да си намери някъде от чужбина този Innocent манго и портокал сок. Жесток е. И това също. Корни с карамел. Вау! Също така сладоледа на Ben & Jerry's. Всички ги препоръчвам, въпреки че не съм ги пробвала, но ядох с куки долу. Беше трепач. Айде!
Благодаря ви, че изгледахте това видео. Оставете коментарите си и ако имате някакви въпроси за Германия, с радост ще отговоря и до скоро!